Роузи Смарк започна не като бизнес, а от възмущение. Точно така. Проблемът беше, че нямаше достатъчно атрактивен продукт с българска роза, който да консумираш ежедневно или да подариш с гордост. Преди Роузи Смарк, розата в храната бяха грозни сувенири. Тогава решихме да създадем нашата марка, посветена изцяло на розата в храната, с премиум качество и визия. За нас розата е много повече от символ на страната ни. Тя има фин вкус и функционални свойства. Подобрява състоянието на кожата, облегчава тревожността, подпомага храносмилането. В Роузи Смарк създаваме продукти на международно ниво. Чай, шоколад, сладко, розова вода. И доказателството са хилядите продадени бройки в Япония. А когато свикнеш с този вкус, започваш да го търсиш и става част от ежедневието. Вкус, от който се чувстваш добре.